Дами и господа, здравейте! Как сте? Надявам се, че сте добре. Днес ви представям 20 думи на немски език, които ако знаете, то тогава имате нивото А1. Вероятно, тъй като този материал не е твърдо мерило за вашите знания. Приемете го като един забавен и приятен начин да проверите къде се намирате в обучението си по немски език. Направила съм един списък за вас. Първо ще чуете думата, след това ще я видите изписана и като за финал ще видите думата в изречение. Така че проверете колко от тях знаете. Да видим. Първата дума. Това е der Onkel. Der Onkel. Ето го и изречението Mein Onkel heißt Peter. Was ist das? Mein Onkel heißt Peter. Това е Чичо. А за тези от вас, които познаха, браво! Чичо. Der Onkel, това е Чичо. Mein Onkel heißt Peter. Моят Чичо се казва Петър. Добре. Да видим втората дума. Die Wohnung. Die Wohnung. Was ist das? Die Wohnung. Ето го и примера. Meine Wohnung ist klein, aber gemütlich. Meine Wohnung ist klein, aber gemütlich. Това е жилище. Die Wohnung. Жилище. Моето жилище е малко, но уютно. Meine Wohnung ist klein, aber gemütlich. Дума номер 3. Manchmal. Manchmal. Was ist das? Manchmal. Ето го и примера. Manchmal trinke ich einen Tee abends. Manchmal trinke ich einen Tee abends. Понякога пия чай вечер. Дума номер 4. Der Schüler. Was ist das? Der Schüler. Виждате изписана и думата вече. Der Schüler. Тъй като накрая ръто го сдъвкваме. Der Schüler schreibt seine Hausaufgaben. Der Schüler schreibt seine Hausaufgaben. Was ist das? Ученик. Der Schüler. Разбира се, имаме и женски вариант die Schülerin с in накрая. И изречението е Der Schüler schreibt seine Hausaufgaben. Ученикът пише неговите домашни. Отиваме на дума номер 5. Und das ist besuchen. Besuchen. Was ist das? Besuchen. Ich besuche meinen Opa am Wochenende. Ich besuche meinen Opa am Wochenende. Was ist das? Посещавам дядо ми през уикенда. Besuchen, това е посещавам някого или нещо в акузатив, както за човек, така и за някакво мероприятие. Добре. Продължаваме. Шеста дума. Das Alter. Das Alter. Ето го изречението. Mein Alter ist 29 Jahre. Това е възраст. Моята възраст е 29 години. Mein Alter ist 29 Jahre. Седмата дума. Reisen. Was ist das? Reisen. Reisen. Im Sommer reisen wir nach Griechenland. Im Sommer reisen wir nach Griechenland. Пътувам. Пътувам. През лятото ще пътуваме към Гърция. Im Sommer reisen wir nach Griechenland. Така. Продължаваме с studieren. Was ist das? Studieren. Meine Schwester studiert Biologie. Meine Schwester studiert Biologie.
учи. Учи в смисъл на следва. Това не е някой учи в училище, а това е глагол, който показва каква специалност следва един младеж, след като е завършил училище. Изречението е: моята сестра следва биология. Meine Schwester studiert Biologie. Така. Der Bahnhof е дума номер 9. Der Bahnhof. Der Bahnhof. Мисля, че всеки, който е пътувал в немскоязична страна, най-вероятно знае тази дума. Der Bahnhof. И примерът ми тук е: Ich treffe dich am Bahnhof um 15 Uhr. Ich treffe dich am Bahnhof um 15 Uhr. Срещам те, ще се се срещнем с теб в 15 часа на гарата. Der Bahnhof е гара. 10-та дума тук е das Ei. Was ist das? Das Ei. 2 букви. Ei. Das Ei. Zum Frühstück esse ich ein Ei. Zum Frühstück esse ich ein Ei. За закуска ям едно яйце. Das Ei, die Eier. Това е яйце, яйца. Добре. Тук по средата на този списък с думи ще си позволя да направя една кратка почивка. Отдъхнете си. Пълният списък с думи ще откриете под това видео, откъдето може да ги препишете заедно с примерите, разбира се, ако желаете. И искам да направя една пауза, в която да ви благодаря на всички вас, които ми пишете тези мили съобщения във Facebook и не само. Получавам обратната ви връзка по имейл и знаете, че повечето имейли отговарям лично. Благодаря ви сърдечно и на тези от вас, които ме избраха за партньор в обучението си по немски език и се включват в моите курсове, записани на видео. Вече знаете, че моята квалификация е учител по немски език и имам собствена школа от 2020 година. Това, което правя, са записани онлайн курсове по немски език. Те са насочени най-вече към заетите хора, които желаят сами да определят деня и часа на своя урок по немски език. Искам да ви благодаря от сърце на тези от вас, които сте част от това, което правя. А пък за тези от вас, които решават в момента, че можем да работим заедно, че мога да бъда вашия партньор в този път с немски език, моля, разгледайте курсовете ми на уебсайта deutschacademy.de. Ще намерите както записаните курсове на видео, с които вие сами определяте деня и часа на урока си по немски, а пък от друга страна ще намерите и тези, които водя на живо, актуално към момента, в който вие разглеждате сайта. Добре, благодаря ви от сърце. Сега нека да продължим с списъка с думи. Стигнахме до 10, das Ei, и отиваме на 11. Думата е geradeaus. Was ist das? Geradeaus. И сега изречението Fahren Sie bitte geradeaus. Fahren Sie bitte geradeaus. Тук карайте направо. Geradeaus е посока. Както ляво, дясно, така и направо. Gerade. Geradeaus. Като само думата gerade може да се използва и в по-преносен смисъл. Например, направо еди какво си се случва. Das ist gerade eine Katastrophe. Докато geradeaus е по-скоро самата посока напред. Иначе са синоними и могат да се заместят в изречения, но това са моите лични наблюдения как се използват. Добре, следващата дума. 12. Gegen. Was ist das? Gegen. Ето го и примера. Ich stehe gegen die Tür. Ich stehe gegen die Tür. Аз стоя срещу вратата. Ich stehe gegen die Tür. Също gegen е предлог, който използваме с акузатив винаги. Ich stehe gegen die Tür. Стоя срещу вратата. Да видим 13-та дума тук в този списък. Die Tasse.
Was ist das? Die Tasse. Ето го и примера. Ich trinke meinen Kaffee aus einer großen Tasse. Ich trinke meinen Kaffee aus einer großen Tasse. Пия си кафето от една голяма чаша. Това е примера. Die Tasse, това е чаша. Като внимавайте, на немски отново има разлика в видовете чаши. Например, на български наричаме и стъклената чаша за вода, за сок, например, чаша, и ниската порцеланова чаша за чай или кафе. За нас това всичкото е чаша, чаши. На немски наричаме стъклената чаша das Glas, а пък тази по-ниската чаша, знаете другия модел, който е с дръжка, наричаме die Tasse. Die Tasse. Така че тук става въпрос за тази дума. Продължаваме с 14-та дума от списъка. Das ist laufen. Was bedeutet laufen? Това е дума, която между другото при превод хората много често бъркат, защото правят едно сравнение с английския език. Толкова пъти съм чувала, че laufen означава смея се. Не, не е смея се. Ето го и примера. Ich laufe jeden Morgen im Park. Ich laufe jeden Morgen im Park. Laufen означава както разхождам се, така и тичам. В зависимост от контекста може да означава нещо, или разхождам се, или тичам. Така в едно стерилно изречение, едно отделно изречение от всякакъв текст, контекст, разговор, Ich laufe jeden Morgen im Park, може да означава да, както ходя всяка сутрин в парка, но пък най-вероятно и тичам, всъщност преди работа и преди да започна ангажиментите ми за деня. Ich laufe jeden Morgen im Park, но може да означава, отново казвам, и двете. Така. Тук много обичам хората да са на контра и много обичам да казват, ама как така? Защото преди 100 години аз бях този ученик, който казваше, ама как така и двете? Как така е без контекст това изречение? Ето ви друг пример от българския, например вълна и вълна. Само че ние сменяме ударението. Представете си едно изречение на български, само написано, за да не чувате къде пада ударението. Това е вълна. Просто така написано, без никакъв контекст, без никакъв разговор. Нали, отново може да е това е вълна, материала вълна, или това е вълна. Ето го едно такова стерилно изречение, както аз обичам да им казвам. Така, продължаваме с думичка 15 от нашия списък. Die Arbeit. Die Arbeit. Отново тези от вас, които живеят в чужбина, са чували тази дума. Ето го изречението. Meine Arbeit macht mir Spaß. Meine Arbeit macht mir Spaß. Моята работа ми носи удоволствие. Това е работа. Die Arbeit. Така, отиваме на дума 16. Der Haushalt. Тази дума е по-трудна. Особено тези от вас, които са правили интензивни курсове в чужбина, може изобщо да не сте се занимавали с тази езикова тема в нивото А1. Der Haushalt. Ich muss heute den Haushalt machen. Was ist das? Това е домакинство. Der Haushalt. Домакинство. И примерът тук е, аз трябва днес да свърша домашните задачи, домакинството. Ich muss heute den Haushalt machen. Изразът е Haushalt machen. Добре. Имаме още 4 думи в този списък. Продължаваме с aufräumen. Aufräumen. Was ist das? Aufräumen. Ich räume mein Zimmer am Wochenende auf. Това е делим глагол също. Делимите глаголи, да, на тях започваме да ги изучаваме в нивото А1. Ich räume mein Zimmer am Wochenende auf. Това е подреждам си стаята през уикенда. Aufräumen е подреждам нещо. Така. 18. Verkaufen. Was ist das? Verkaufen. Er verkauft sein altes Auto. Er verkauft sein altes Auto.
той продава старата си кола. Той продава стария си автомобил. Verkaufen. Това е продавам. Добре. 19-та дума, предпоследна в списъка. Einsteigen. Einsteigen. Was ist das? Едно заповедно изречение за пример. Steig schnell ins Auto ein. Steig schnell ins Auto ein. Качвай се бързо в колата. Einsteigen е качвам се в някакво превозно средство. В колата, в автобуса. Einsteigen. И последна дума за днес. Ausgehen. Ausgehen. Was ist das? Ausgehen. Wir gehen heute Abend aus. Тази вечер излизаме. Излизаме навън. Aus е представка. Нещо се случва отвътре навън. Може да е... Aus се слага пред много глаголи. Няма да давам пример, защото отиваме далеч от целта на това видео. Ausgehen, буквално излизам навън. Излизам извън нещо. Примерът е Wir gehen heute Abend aus. Тази вечер ние излизаме навън. Колко от тези думи познахте? И кои всъщност бяха най-трудни? Били ли сте част от курс по немски език и може би не сте срещнали някои от тези думи, като например Haushalt? Или пък учите сами вкъщи и знаете всички тези думи? Напишете ми в коментарите, ще се радвам да чуя вашата обратна връзка. Като за финал ви казвам едно сърдечно благодаря, че бяхте част от това видео, което създадох за YouTube. Оставете ми един палец нагоре или коментар, за да по този начин видеото да достигне до повече хора. Благодаря ви от сърце и ще се видим в следващото видео.